След малко в предаването, свършили ли са наистина, изобщо няма да се появят ваксини за грип тая година. Да. Ще говорим за това и за различните видове маски. Има ли маска, която цял ден можеш да носиш и да те предпазва, или това след малко. Сега ще отидем към нови санкции, жестоки глоби. При това за водачи и собственици на камиони, които замърсяват пътното платно. Служители на ДАИ и на столичен инспекторат ще налагат санкции заради непочистени гуми и ходова част или при превозване на непокрит с нещо товар. Сега има много улици, които са такава кал, където има строеж, да. Обикновено се случва това. Румен Бахов по темата, какъв е регламента и къде ще ги издирва? То не е ли ясно, че където има строежи на вход и на изход, точно оттам минават въпросните камиони, или се има предвид и друго? Добро утро, Лора Вики, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова телевизия. На околовръстното духа, хладно е. Поля Асенова, началник сектор в столичен инспекторат. Добро утро. Добро утро. Госпожо Асенова, тук сме заради проверките, които, масираните проверки, които стартирахте. Спряхте камион с помощта на служители на автомобилната инспекция, за което ще стане дума малко по-късно. Моля ви, защо всъщност в момента ваши колеги пишат акт на водача на този камион? Първо искам да кажа, че проверките продължават с изпълнителна агенция автомобилна администрация по нареждане на кмета на столична община госпожа Фандъкова. Столичен инспекторат следи за това дали тежкотоварните автомобили са с мръсна ходова част. Нека да насочим вниманието си към този. Да, в този случай виждате, че този тежкотоварен автомобил е с мръсна ходова част, замърсява пътното платно и в момента колегите му съставят так за установяване. Говорите за това, което виждаме на калобрана, нали? Точно така. Всички калобрани видяхте, че са мръсни и от този калобран пада всичко, тази кал пада на пътното платно и така се замърсява въздуха. Всъщност нашите проверки са с цел да се повишава качеството на атмосферния въздух. Горе има едно чергило върху гондолата. Оказва се, че то всъщност също е обект на проверката ви. Да, точно така. В този случай чергилото е сложено добре. То предпазва товар да не падне, но по принцип наистина е много важно чергилото. Искам защото да ви помоля да отидем и на гърба на гондолата. За да ви попитам още нещо. Дали всъщност това ето тук е нарушение? Това, което виждаме? Разбира се, че е нарушение, защото тук, когато вероятно има инертни материали, е теко също на платното. Искам да кажа за чергилото, че е много важно не само за да не замърсява пътното платно, ами и за да предпазва от инциденти, защото има случаи, когато са извърчали някакви скални маси. Да, лекарни, скална маса по някои парчета, че ке опадат върху стъкла на други автомобили. Да, може да предизвика инцидент. Добро утро, казвам и на господин Дамян Войнски, който е заместник директор на изпълнителна агенция автомобилна администрация. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. С ваша помощ стават тези проверки. Всъщност, вие имате право да ги спрете и да ги проверите в конкретния случай дали са претоварени. Точно така. Ние оказваме съдействие на Столична община в тези проверки. Вече една седмица, повече от седмица правим такива проверки. Ние спираме камионите, проверяваме дали са спазени всички изисквания за извършване на превоза, имат ли необходимите документи, проверяваме теглото на автомобила. Конкретния случай с този, простете, че ви прекъсвам. В този случай той има известно претоварване от 2 тона, но той си е заплатил съответната такса, има разрешението от АПИ. Ние проверихме документите, ще бъдат сложени печати, за да не може да се използва този документ втори път. Така че, когато има съмнение, ние разполагаме с мобилен кантар, когато може да извършим допълнителна проверка на превозното средство, дали съответства на натоварването. Много ви благодаря. Госпожо Асенова, нека още веднъж да се разходим покрай гумите, калобраните, калниците и гондолата на този камион. Каква санкция и за кого в момента? За физическо лице санкциите са от 100 до 5000 лева, а за юридическо лице са от 700 до 20 000 лева. Естествено, когато нарушението е първо, наказателното постановление ще е в по-нисък размер, но при повторно нарушение наредбата предвижда да санкцията да бъде двойно. Благодаря ви, а проверките продължават. Проверки на автомобилната инспекция на столичния инспекторат. От 100 до 5000. Ти вижда каква вариация има. Първият път 100, вторият път от 200 до 5000.